И здравейте хора от VBOX 7, аз съм Ньютониус и това е нашия сервер BGCraft. И тук съм с двама идиоти, Ноч и Екзодик, нали? Да. Загори по-силно крас. Така се. И това е нашия сервер, и в който ще оцеляваме якта, нали? Много. Така. Много ясно. Ярс. Добре. Аз ще ходя за дърво. Чухте ли? Да. Аз ще си взема аз малко и ще си направя кирка и ще вземем къбълстон. Аз ще взема циклите, тук има прасета. Ноч, събирай храна. Да. Добре, най ще отида да убия уния прасета отзад. Добре, добре. Хубаво. Ама... Да, добре. Ай. Милтониус, яко дърво, яко. Ага. Бяло и лак. Бяло. Така. Само още едно прасе ще го кръста Бошко, но то след малко ще умре. Така че... Ще се казва Чочко и толкова. Чучко. Да, бе. Къде бягаше мръсник? Брак. Съжалявам за нецензурните думи. Няма то не съжалявам. Две пръжалки, чай сега това. Се боиш Бошко 2. Къде си? Ай! Лодка. И се надявам, че ще ви хареса това новата поредица. Ще развиваме на макс този... Да. Акс, макса. На макс този байон. А, Гледаме да правим много интересни Да. клипове и каквото ни дойде на ум. И искам да пишете в коментарите дали да правим някакви простотии. не. Каквото искате. А ние ще видим дали ще го правим. Да. Пишете дали. Хората тук намериха пещера. И искам да ви кажа, Не че пещера, няма да а спирам... спалето. Тихо. Кажи, екзотик не трябва да виж кое. Искам да ви кажа, нали, че няма да спирам онази Village Survival. Ще снимам и на двете. Нали, да знаете. И там виждам нещо, не, това е. Аз виждам крипър. Хора, айде да такome. Някой да намери такива. Овце. Все, защото... Крипър! И умря ли, бе? Така ще се спише. А. Не. Еба това прасе иска се изкъпе. И къде сте, бе? Крипъра го измамих. Уху! Ба, как се измъкнах, брат. Да. Опа, имам 9 пържоли. Искам аз малко, Чакай, бе, аз не съм бил пек, което ще ги събрах в прасетата. Трябва да намериме овце. Аз видях когато ни спълна. Ясно. Аз вървим да ги убим. Пилета! Значи се прехранваме с пилета, то е ясно. Бързо събирай дърво. Почти на всяко аз събирам. намирам такова. Хора, дайте ми един дървен меч, защото пилета там и са ми на един удар. С дървен меч. И трябва да... Сега ще ти направя един опачет, си заберех. Има не екзотик така. някакъв. Ноч, стой там. Сега ще ти направя. Риба, бързо, че пилета така са ми на един удар. Ама вие къде сте, бе? Ами, екзотик пек виж. Ние на какво играем, бе? Нормално. Ето долу. Още по-перфектно. И аз си направя един меч да защитаваме Милтониус, когато прави къщата си. Готово. Направи ли я? Не, бе. Да ма ние ще живеем, нали, заедно или няма живеем? Ще живеем за сега. Хубаво. Си направим къща с тая. Още едно прасенце и там виждам един скелет и виждам и овца на дърво. Айде да ги трепим. Ноч. Ма не, да живеем Зомби. заедно, какъв е смисъл да целяме тримата, па да не живеем. Маган! Какъв е смисъл да живеем тримата, да не оцеляваме. Да оцеляваме заедно, па да не живеем тримата, няма никакъв смисъл. Да. Добре да си живеем и по принцип в една къща. Взимай лул. Плана! Нямам кръв! Не, имам буши, чакай. Колко лул имаш? 4 ще ми сият спокойно, аз. После ще опечем пържоли. Аз имам точно това 3. Омага. Стана дърво и сега ще падне. Имаш 4 лул, така ли? 6. Така, добре, убивам още една. Колко? Аз имам едно. Така, 6, добре. Имаш една вълна имаш. Да, сега се въздела. Добре, аз ще се Крава, дай да убия кравата и пилето. Отото е дребничко, няма. Правиш ли къща? Готовиш. Да, бе.
Добре, правиш. И нямам дърво, което е тъпо. Там виждам крипър, овца и два паяка. Help me! Екзотик, help me! Не мога, къде си? Екзотик! Елс, Идвам. при тебе. Ще умре! Умри! Бега, идвам. Не ме убий, бе. А. Виждам там долу един скелет и много ще ми е добре, ако го убия. Вижте му тук, бе. Хора, Здрасти. имам ледър. Колко Има ледър пак за тебе. Файт! Аз хора имам едно ледър и 15 пържоли трябва да ме пазите, защото... имам... Как ще направим тази къща, бе, брат? Абе, спокойно, Време брат. до тогава. Наистина трябва... аз се закопавам под земята, докато стане ден, съжалявам, но... Бе, ти- Най-смотаното му какво да направя. Аз го убих. Ей. Скелет, дай. Аз ще го убия. Хора, сори, ама аз съм тука. Под земята, защото... И съм на... И има ли на коко? две- На 3 бучета съм и на 2 бучета и половина съм и на 2 сърчица. Всички се направим по едно легло. Веднага. Добре, колко имаш лу? Колко лу имаш? Аз имам Аз ли? едно. Аз имам това 3 лу. Добре, правете си легла, аз сега правя. Не ми дай ми дърво. Нямам. Хора, ето ви, аз имам едно. Отивам да си вземат на крафтинг тейбъл. Екзотик, ако имаш и такова, ако имаш кобълстон, дай ми да направя такова печка и да си опечеме... О, не. Имаш ли крак? Крем, аз умирам, хора. Ти имаш ли крафтинг тейбъл? От това неща се биеш тогава, като викаш, че умираш. Нямам бучета. Пък ми трябва дърво. Иначе няма смисъл. Умря! Дай! Мада. Тихо е. Аз ви извинете. Обаче съм болен. Че имам боли гърлото. Още имам спайдър ай. Не искам да умирам, така че няма да го ползвам. Екзотик имам... Ето го паяка тука. Маля, умирам. Паяк. Добре, за да тръгна там. Чакай. Ще ми трябва да... Абе, тъп ли си, бе, бате? Така, Трябва ми върнете дърво. се в къщата. О, аз съм... Идвам с крафтинг тейбъл. Да кажа, че дърво. О, там има много все по-ще отидем да ги убием. И виждам там паяк. Не, бе. Ще направим... На едно сърчице съм. Да, бе. Аз съм една и половина. Скелети, много. Умирам. Аз умирам, когато ми свършат бутчетата, така че... Ела се има въртете. Добре. Аз съм едно бутче. Си мисли крафтинг тейбъл. Чакайте. Аз съм втори лева пулка. О, край. Умирам. Имаш ли дърво? Аз ли? Да. Имам. Правете бързо смутена печка да се освети малко. И с дърво да трябва да направим чаркол. Направи си такова, Мелтониус, направи си Хора имам две. легло. Е готово. Е готово, това е моето. Ето, Ай, другите. лягай едното за тебе. Лягай. Лягай. Лягайте. Спасение. Кой е налегнал, бе? Ба, ви сте луди, бе, бате. Умирам. Окей, дай да направим печка и чаркол. Какво ги чупиш, то няма смисъл. Добре да направим печка и чаркол. Аз съм направил. Печка. Ето. Окей, дай да направим чаркол. Отивам да добивам зомбита, няма да мога, защото съм на едно бутче и умирам ако... Бачи стъклата. Има ли някой храна, бе? Ами аз имам 15 пържоли ме трябва да се изпечат. 15 пържоли и едно такова от пиле. Колко дърво имаш, Мелтониус? 9, 8, 7, Дай 6. дай го. Дай Що? да се наедем. Хора, имам 2 бомба. Дай да изпечем. Дай. Първо ги направи на бомб мил. Да. Слагай храната, Я ми ама. ги дай. Я ми ги дай те болни. Слагай в печка. Лек, слушайте ме, бе. Имате ли 2 бомб? Нямам. Имам. Аз имам 2 Я ми ги дай. имам. Я ми ги дай. Аз имам 2 бомба. Я ми ги дай. Дай му половината. Дай ми. Всичко ти го дам. Добре. Ето, печа ся. И всеки да вземе по едно бутче. Абе, направо си ги раздели 12 на 3 за 4 по всеки. Те няма да могат да се изпечат, затова за сега вземе. Аз имам да... О, супер, вижте. Окей, Добре, събирай тогава. Ето, взем. Кой иска бутче? Аз моята ще дам никакви. Екзотик, остави ги да се изпечат всичките направо да ги вземи. Добре, слагай дърво тогава. Не, сега взимам, както виждаш. Хора, нали знаете, че може да се печат неща и с саплинги. А който има саплинги да ги слага. Ами нямам повече. Защото саплинги също може да се печат. И после това дърво ми го дайте. Може да дам, аз трябва
да взема... Ябълка! Имам го дай това дърво. Това краси. Опа, вземах такова. Един сапин. Дай ми това дърво. Един сапин, който отива за печката. Добре. Чакай, какво искаш, дърво ли? Да. Аз имам 10, но те отиват за... Не, много са. печката. Виж, ето ти, Антониус, къде си? Бабе се вземали паржолите, бе. Ето ноч, ето. Стана... Я видим, добре ли сте? Ето ноч, ето пред теб още. И стана супер къщата. Чак сега. Слагайте дървета. Аз служих такова, не е преработено. Аха. И имаме ли кол? Не, трябва да направим чаркол за сега. Добре, чакай сега, аз имам непреработено сега. Такова. След малко нали ще спирам, защото няма време. Чухте ли? Давай. Само колко да завършим леко къщичката и... Давайте само това. Това само... Окей, колко паржоли има? Аз сега вземах уния трите, защото искам да направя такова. И аз имам 3 паржоли, спокойно. Аз пак нямам... Ньютония сето. Да. Аз сега правя чаркол. Дайте да направим често. Няма дърво. Ами аз имам, сега там го такова фото. Има си дърво. И не си им казал. Стига. Така ще проработи сега. Аха. Имам 12 дърво. Чакайте. 12 направи един чест. Да, той точно за един си не сбежал. Имате ли бон още? Да. Да, аз имам. Добре, по-близки дървета. Аз имам Не, 13. по-добре. Да, по-добре го направете. Добре. Ето. Къде? Аз ще сложа сега. Да. Да, слагай сега. После клиновете, какво ги правим? После да ги направим за тиква край. Обирай, Краси, обирай. Да, натиквам, да. Днес да направим една ферма за тикви. Окей, цяло да ви дам тиквите. Да, ще я правя. Епизодите колко време ще бъдат? 30. Бе, ти чуваш Ето, ли аз се? имам една паржола. За по 20 минути някъде. Ама да, по 20 минути, окей. Ньютониус, дръж, или на теб ти дам това. Да, дай ми всичко. Така. Имам едно яйчице. Колко са? Аз имам 17 такива дърво. Я ми го дай. Не, всъщност не. Не ми трябва. Аз ще доправя чарка. Ага. Окей. Взимам 2, за да си взема да си Аз направя съм порча. и такова. Имаш ли дърво? Ти, Дай имам дърво. Дай ми 2 непреработени. Трябваше... На. Къде си? Ето ме. Да, така става. Не, дърво. Добре, съгласен съм. Така. Всичко е так и на момента. хора, къщата не стана баш как трябва. Вижте го, тук е някакво смисъл. Ето така. Някакво по-странно. Стана супер. За това говоря. Виж какво е смисъл. Няма значение. Така ще опадат сега листата бързо. Така, и още едно чикен. Тук това чикен, който ще да го взема аз. Аз искам. Добре. Не всъщност не ми трябва. Ето 17 дърво е Ньютониус. На. Добре, супер. Ще направя още чаркол. Олеле, трябва да ми се реджене. Дайте ми нещо, дете за 2 бучета ми се реджене кръста, че са на 1,5 бучета. Ето. 1,5 ли си? Да. Ето още и това. Не ми трябва, вземе го. Добре. И ще пазираме в това за малко да видя само колко е дълъг на това клипа. И отново сме тук. Здравейте. Да. О, пиле! Ела, мила моя. Отивам да събера още малко къбълстон. Добре. Така. Краси. Аз пък Краси. Няма за... Екзотик. Искам... още крави, че да ги убия. Искам да говорите малко по-силно, нали? Че да се чувате. Добре. Така. Има още малко по-силно. Сигурно ли си, човек? Аз него го чувам като откачен. Аз съм така. Не знам, ще откажа. Увеличи си малко микрофончето. На Макс. О, крава, още една. Не бе! Аз малко ходя из гората да потърся. Ще събера малко. Така.
И стана супер яко. Сега да направя... Събирам пясък за стъкло. Ох, ма ще ни трябва доста. Доста пясък Да. и чаркол, така да се каже. Аз намерих пясък, краси. Давай, събирай, няма да ни трябва малко. Не. Много лазиш и такова в гората, чакай. Ние това стъклата, ще ги правим на глас пейнт. Давай. Да, то още по-добре. Хора, аз намерих джунгъл байом и сега ще върва да взема от него такова какао бизнес. О, супер, ай пари. И земи, и по-тъмно дърво. Да. И от полза. Това е джунгъл, краси. Това е джунгъл. Няма да стане. За джунгъл от... да. Няма да стане, защото е тъпо. Обаче му... Така, имам 46 дърво, 46 пясък. Аз имам по 21. О, ще стигнат. Аз не съм... Давай, то като го преработим. Да, ще стигнем. Така. Coming home, I'm coming home. Буквално си идвам. Али? Окей. Почвам да го пека това. С какво? Не, първо ще направя чаркол. Да, ще се науча. Знаеш какво правя сега, като отида до джунгъл байма, като се върна и аз ще ходя да копам, защото... Ху. Да. Защото, опа, Няма да някой ми е издържим писал. с този чар. Това чарко там. не мога пече всичко, тя е много сложно. И така. Отново сме тук. О, огладнявам. А това е лошо. Не. Знаете ли кое ще бъде най-яко, бата? Аз знам как да направим вратите много по-яко. В смисъл? Трябва да ви покажа после. Нали, сега ще дойдеш и памет на чакайте само. И после ще отида до джунгъл И сме байма. готови. Ето това ще ни е къщата. Нали бе? Да. Хора, знаете ли как вратите може да ги направим много по-яки? Много. Чакайте. Ох, че ми се бъгна това. Окей, идвам. Мали има малък кръвобек, това много ме нерви. О, овца на дърво. Бошко. Бошко. Само ги наименувате ябълки. Ето е къща, виждаме. Така. О, супер, една кирка взе. Знаете как имам идея да направя такова, това огледах в един клип. В смисъл, да направя, че копират на мен много ме кефи. И сега ще ви покажа. Така, чак сега. Трябва ми... Май почва да се стъмне или си въображал? Да, наистина. Гледайте сега. Чак сега. Ама, Това е... Елате всички да ви покажа. връщам се, да. Чакайте. От бяло дърво на як става, по-добре къща да ни е от бяло дърво. Гледайте сега, какво им предвид, гледайте. Тук гледам. Така. Опа, чакай. Това ще ми бъде малко тегаво докато направя. Така. А? Трябва да ги майнем тия. О, да, сещам се. Да. Сещам се. Да, е така. Готино. Това го видях в един клип, много е яко. По-добре да го направим така да е... И сега тук ще сложим половинки. То па няма стане. Да, ще стане, що? Не. Или... Що не, виж какво е яко, бе, чакай. И тук Вземи зомбите, може да минават това зомбистите. Опа, чакай. И така е готино. Добре. Ама къща да ни бъде от бял дърво, знаете ли по-яко ще бъде? Да, много време. Това е мунка, бе. Така. Да. И Да, така. отгоре мога да сложим нещо като чи да... Слабове да сложим по-добре. Слабове е тук на това. И зомбистите ще могат ли да минават? Да ги знам. Направихте ли кола? Направихте ли? Това няма смисъл от това. Мен много ме кефи, чакайте. Ама аз малко го усрах. Не така, чакайте. О, торчове. Най-вече би искаш. Най-после. Ай си е толкова. Чай ще ти помогна, че имам дърво. Се кача. Дърво се качка. Дърво се кача. Опа, чакай. Я го щупи. Пич, на ти я направо. Така. Това е яко. И да направим това да е такова. И да направим това да е бяло цялата къща. И знаете ли с какво да не минат зомбите? Такива вратички за такова. То паде направи дърво. Аз само се обръщам и гледам дърво, брат. И такова и вратички, знаеш какви да бъдат екзотик. Такива фермерски. И ще бъде много секси. Да, сетих се. Да. Много секси. О, че аз своя моите си това. Ето,
точно 64 са. И цялата къща да бъде бяла, ще бъде много по-готино. И под да бъде нали от такова дърво, дето сяда на къщата ни и такова черно. Ще паузирам това за малко. И така, и Марти. отново сме тук, нали? Да. Така. И мисля, че това ще е краят на този епизод. Коментирайте, оценявайте и ето това е за фън. Да. И искам да добавя и аз едно нещо, извън кадър, лъжи. Да, Но аз няма да е, просто ще направим къщата бяла, както Бяла. ще каза. ето виждате. Милтониас, изстреляй я и та, защото сега си на гейм от 0 и още държи. Изстреляй я и нея. И това е за края, момчета и момичета. Так, и чао!